Първото нещо, което ме привлече в Нестле, още като малко си спомням, беше живее активно. Най-много ми харесва в функцията Sales Support това, че ежедневието ни е динамично, отговаряме за най-различни задачи, системи, програми. Аз обичам разнообразието, обичам динамичните дни, свикнала съм така от спорт и това да има предизвикателства всеки ден на мен ми допада. Нашия екип е млад, амбициозен, забавен. Ние сме сравнително малък екип, но много се напаснахме като характери, като хора. Забавно ми. Обичам да идвам тук, за да съм повече време с тях. Намерих си приятели в лицето на колегите. Благодарение на възможността за гъвкаво работно време, което ни дава компанията, аз мога да имам свободно време и за да продължа своя път, свързан с гимнастиката.